Добре дойдохте. Една учителка от село Цапари никога не се е съмнявала какво е Македония и какво е да се жертваш в нейно име. Майка ми спомен ми траеше стално на Илинден. И за богатствие, и за нашите. Точно на Илинден. Защо? Защото беше тога и въстанието. 83 души имат цапарци задинати на Пелисте во Илинденското въстание. Цялото село пази 3 години траур в памет на жертвите от въстанието и никой тук не вдига сватба. В Първата световна война край Цапари намират смъртта си войници и офицери от 3-ти бдински полк на българската армия. В селското гробище са погребани 207 български момчета. Паметниците на офицерите им са в църквата. Госпожа Цвета е водила учениците си да запалят свещ за загиналите българи, оставили 3 френски дивизии под непристъпния връх. Защо трябваше да ги водиш там? Какво искаше да запомнят те? Да знаят како да се борят за слободата на татковината. Това беше идеята. Госпожа Цвета още си спомня какво точно е пяла на учениците в памет на героите от Цапари. Българио, за тебе те умреха. Една бе ти достойна заради тях. И те за теб достойни, майко, бяха. И твоето име само кад маяха. Умираха без страх. Да пее тези песни е проява на смелост от страна на госпожа Цвета. След 1946 година югославските комунисти преследват нейния съпруг, защото е българин. След провала на идеята за федерация между България и Югославия, Йосип Броз Тито изпраща в лагери нашите сънародници от Вардарска Македония и Поморавието. Принуждава ги да сложат сръбски окончания на имената си. Останалите живи българи след Голи Оток, това е най-зловещия лагер в комунистическа Югославия, обичат да ходят в кафене Лондон, Скопие. Фамилия Смичков. Съм се родил в бивша Югославия, ме кръстили Смичкович. Имам документ Смичков. 1941 година си стана Смичков. 1945 година Смичковски. После това се откри дека онова било българско, па го избриша Смичковски. Имам документи на 4 години. И какъв се чувствате за толкова години? Аз съм си Смичков. Какъв сте по происход, по националност? Какъв сте? Българин от Македония. Те са живи участници в историята на България, но не гледат никак романтично на нито един исторически факт, на нито една война или въстание. Те смятат, че 88 години са минали на празно за българската държава и че това е трагично. България не направи нищо, за да ги запази своите културни исторически спомени и корените да ги запази. Българските войници, в кои ще участвуват 12% и войници от територията на Вардарска Македония, не са отбележени, премолчени се. Половина на негрижа и от българската комунистическа държава, от българската царска държава. Вече в пенсия българите от Македония си спомнят с възхищение за подвига на българските войници по фронтовете. Българските войници на бойното поле били лавови. Той е шипка ли? Той е повече от шипка. Знае ли защо се борят? Знае ли против кого се борят? По силата на историческата ирония за македонското малцинство в България, пръв проговори най-известният потомък на бежанци от Македония. Аз като главен прокурор нямах право на законодателна инициатива. Затова изпратих едно писмо до Народното събрание с искане да бъде възстановен един текст от
стария, т.е. първия български наказателен закон, който предвижда наказателна отговорност за измяна за тези, които искат да откъснат части от България и тези части да отидат към чужда държава. Даже не получих отговор на писмото си. То беше адресирано до председател на Народното събрание и до всички парламентарни групи. Това показва, че и тогава са били толкова българи, колкото и сега. Това беше основание да вкараме в затвора всички тези хора от Хомо и Линден. Тяхният вожд, Хомо и Линден, беше застанал пред своите хора, а на 20 метра стои полиция и той се обръща с думите: Яне, имало още бугари за трепане. И полицията стои мирно, не предприема нищо. Днес македонските граждани имат едно преживяване, че не са в състояние да пътуват така, както някога са го правили. И особено силно ги притеснява това, че при приемането на България в Европейския съюз за тях ще се наложи издаването на визи, за да пътуват до България. Но лично мене много ме дразни, когато в посолството и консулската ни служба идват македонски граждани, самоопределящи се за българи, но не казват: идваме за да проучим как да станем български граждани, а казват как да получим български паспорт. Ето едно такова консумативно поведение, разбира се, дава основание на българските власти, на нашата държавност, да помислиме доколко ние трябва да помагаме на тези, които ни консумират.